Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, ще пеете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, за всички, които не знаят, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в ZoneBG. И днес по някое време ще започна лайв в Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието. Най-вероятно ще бъде към 20.00, така че не изпускайте днешния стрим, а сега ви пожелавам приятно гледане. Фоксовицо, с теб имаме рекорди по принцип. Имам чувството, че играта се подигра с розовите хора. Монстъра сега ще ми се разсърди за това. Затваряме. Оп, къде? Ей, Shadow Fox, ти си минал точно през тялото. Къде, чакай, къде е тялото? Точно след като те видях тебе. Тялото е малко след буквално твоя път, през къде мина ти? Някога е било точно преди мене. Така е точно след мене. Като минах. Много средата звучиш, обаче не ти се получава. Еми, окей. Okay. Може ли само да попитам дали има някой в Electrical? Аз. Кой си? Някой го обел точно след това. Шорта. Елчо. Не, Елчо е при нас, бе! Не, аз съм Фоксиджен. Шортлинга в Електрико. Аз исках да си ръчна мислите там, защото после знам, че някой ще ме затвори. Добре, а някой има ли в Медбей? Чакай, брат, той си включа тоя мапча, заради другия забрах тоя. Ма верно, я го прат. Някой... Не, в Медбей никой не е бил. Ама, чакай, къде точно е тялото? Тялото е точно където се пълни бутилката в Фастович. Не знам, някой трябва да е минал точно преди мен. Няма кой друг да е минал преди мен. Може ли Мими да ми кажеш кои са отдясно? Шорта нали е в Electrical? Да бе, аз отидох още в началото на рунда, там нямаше никой на Сторич уга. Според мен е това или е self-report или е Фокса, верно? Елчо ме видя как аз минавам от дясната страна. Да. И аз сега как идваш от дясната страна. Елчо, кой друг беше в дясната страна? Сега бяхме с Shadow и... Кой друг беше назван? И... Салама май. Не, Салама. Не, Шерлок. Май. Да, Шерлок. Да. Админ, остава... Не, аз съм в Electrical. В Electrical, обърках се. Остава Shadow, Fox и Shortlink и те и двамата са, значи. Или е Селк, не знам. Аз ти казвам, болтнеш ли ме? Губиш, защото сме 7. И аз не трябва да правя някакво да бъде точно след това. Фокс, ние сме с човек по-малко. Какво като сме 7, брат? Наистина сме 7, обаче това за мен е... Чакай, Шортлинг, ти кога... Искам да питам, Шортлинг, кога стигна до Electrical? Защото аз... А за лаба къде е, така не разбрах? В админ. Давай Shadow Foxy. Първо отидох надолу, не съм влизал в Electrical, но не съм те виждал. От лявата страна ли си минал? Не. Както е кафетерия, право надолу, право в Electrical, брат. Той е в Electrical със сигурност. Чакай, ти видя ли ме мене? Не. Никой, аз бях сам през цялото време. Хора, искате ли два един пичове, че ми писа да цъка с нас? Окей. Okay. Може ли само да питам? Директно надолу, отидох до Lower Engine. Там имах таска, където това трябва да се насочи. Кой е в Медбей? Как го правиш? Shadow Fox, как го правиш този таск? Мърдаш тази чертичката надолу. С едно... Как го кажа? Бутонци, едно като се мърда надолу. Да, направи ли я по Engine? Нещото се дабл кликва и правиш и двете. Добре, значи ти се получава. И след това се върна, без да минаваш през Electrical. Не съм влезал през Electrical. Директно отидох отдолу и отидох нагоре. Отговори ми на този въпрос. Защо да не минеш напряко, когато има emergency от лявата страна на Storage, а минаваш от дясната, там където се засяка? Не знам, просто минах отдолу. Аз ти казвам, не съм аз. Аз скипам. Да, окей. Загубихте си играта. Това е много лошо, хора, скипвайте, защото така го изгонихме много лошо. Таман скипвам, ама тук ще отваря вота на 3 секунди, има 0. Научете се да не вотвате и така, без тук за фас. Само да благодаря на импостерите, шо... Не, аз вотвам, че той вика, че е тръгнал веднага, а той не тръгна веднага. Тръгнах веднага, явно си слаб. Не, е верно, бате. Слаб си. Аз ще ходя с шорта. Така, и сега става мисията невъзможна за мен.
Ще успеем ли, хора? Добре, браво. Чай, трябва да ги бавя. Трябва да спечеля на Макс доверието на шорта. Защото иначе не виждам друг вариант. Така. Айде. Стой, моето момче. Защо ми скликнах това? Трябваше да загася тока. Така. Айде бе! Само да не го оправят до тогава. Да не го оправят и ще го килна. Е, не! Ха, никой не е дошъл! Никой не е дошъл, брат. Та му се не види. Така, правим това. Ми няма то... Не знам дали е възможно изобщо да го направя той нещо. Айде, моето момче! Загубихме. Поне аз така си мисля. Аз това преди съм го направил все едно. Не бе, брат, не ме бавай! Не ме бавай! И мене, брат. Червения губи пред мен, а, и този салам? На камери може да потвърди, освен ако той не е импостъра. Салам? Този на камери кой е? Кой е на камери? Еми, кой е на камери? Кой е на камери? Ама, аз май мигнах. Мими, защо? Аз май, боже. Брат, ти видя колко време бях с него! Аз знам, че със сигурност, че Шерлок и че защото той стоеше точно на гълчето и там да му виждам името, е, че не беше изобщо. Тялото е в админ и там са единствените хора, които влязоха, са Шадоу, Фокс и Саламч. И не знам кой от вам. Брат, на колко време гледа камерите? Буквално през цялото време, защото... Е, не ме ли видя, че обиколихме? С него си направихме всички таскове! Ти беше с него през цялото време и затова бих гласувала за Саламч. Защо? Защото през цялото... Маняк, наистина глупи на камери! Значи ти си другия, слушайте са! Млай Шадоу! Вотвайте мене! Не, мога ти слушам, защото не гледаш. Защото Шадоу Фокс можеше да го убие през цялото време. Може да го играе третия импостър, брат, това е тъпа логика. Шадоу Хекс! Човек, който играе... Дойдоха да оправят реактора заедно. Можеше да убие тогава, когато имаше... Добре, значи ти си другия импостър тогава. А ти как знаеш, че камерите са... Не, ще гласуваме Шадоу, защото той е сигурен. Брат, аз си направих почти всички таскове и той беше с мен! Не. Елчо, ти си ми другия с... Мале, бате, джиджи. Някога ще ме послуша ли мене? Никой никога не ме чува, брат. Направо ми писна да игра тази игра, бате. На мене.
Тия са накрая обаче. Те са накрая обаче. Което не ме кефи. Тука няма никой. Да? Какво стана? Предлагам да вълтним и Shadow Out. Тъфо, брат! Ако бях аз, можех да убия и Елчо и Мими. И на 4 човека не се гони. Да, правилно. Какво е това правило? Кой идиот, кой гони? Какво правим? Скифаме. Да, в смисъл, ако изгоним някой, той не е импостър, а после му трябва само един кил. Отивам се блъсна някъде, бат. Плаши ми се от тайна, честно. Ще загубя някак, ама поне се посмях доста. Как ми изкликнах той овен, бе? Те имат много малко. Дърма сменихме мапа и ми се доигра и са пак ми се отчая. Имат много малко. Аз кога какът не съм бил импостър, брат. Беше за 10 секунди. 10 секунди, брат. Бързо, бързо, бързо. Трябва да ги саботажвам, да измисля нещо, че... Колко време има? 14 секунди. 7, 6, 1. За малко. Шерлок? Шадлята е толкова време ни оправи факания. Не го оцелих, брат! Ти... 20 секунди. Шадлята е. Чао. Мими? Що не се забавихте, бе? Как е възможно да се опиташ да фейкнеш медскан пред мен? И на всичкото отгоре аз учех. Добре, като каже някой, слушайте ме. След това изслушайте и другия, не само единия. Чакай, знаеш ли как въкъпнах? Аз вентнах и обиколих целия мап. Аз обиколих целия мап, той тичаше към бутона. Ми... Тук няма нищо. Така, директно се запътвам към най-дясната част. Тук имаме лабиринт да направим. А, не, това не е лабиринт. Какво е това? За градусите. Окей. Нека го направим. След което отсам. Здравей, Дрейк. Разминаваме се с тебе. О, не, това трябва да го отварям ли? Добре. Сега чакаме. Сезам! Отвори се! Добре. И от тук си... Ти си говедо. Трябваше, брат. Трябваше. Кво? Можеш да се мютна. Можеш да наистина да се мютнаш. Ванка, репорт! Не, не, не. Не, казаха ми да му кажа. Аз съм мютнах и му казах, брат. Фу, това беше добро. И лесно. Опала. Готови сме! Това трябва да го чакаме, предполагам. Някой май е бил тук. Коста? Светлосин. На Комс. Значи, искам да питам къде е тялото. А то също не се знае. Не знае, затова питам кой къде е бил. Ами аз с Терейка се разминах в офис. Да, направих си басейнчето с термометъра, след което влязох, отидох в админ, минах през коридорчето към тоя рума, дето е най-дясно. Там си направих онова с слагането на някакви черепчета, кристали, глупости и правих още нещо. А, правих Саймън Сейс и точно тогава ванката се анмютна и в момента съм към лабораторията, само че съм в оная стая, дето се отваря и затваря по 100 пъти и още съм в нея. Да, аз бих те гласувал, защото много тъпо... Имам мед, окей, гласувай, имам мед да искам, пак ще опрям. Фокс, мокни, брат, просто. Стига с тия инжекции, бей! Макар, те са за ванката! А така. Фокс, далеч от мен. Далеч от мен, Фокс. Така.
Аз трябва да си ги отваря мръчно. Те за мен няма да се отворят. Така, дайте да ги наспамят тия бързо. И излитаме. Ето насам. Фокс, ще си ли толкова нагъл, че да го убиеш? Сканирам се. И сега някой ще ме кръцне. Както няма ток. Трек, здравей. Така. Той не ме уби. Ванка, здрасти! Изчезвай. Добре, останаха ми само нещата в лявата част. Фокс, не! Не дей! Само да си посмял, брат. Не! Готов съм. Нещо там и светна. Какво е това, бе? О, сигурно още едно такова, не знам. Нямам идея. Тук имам жички. Охо, тия жички трябва ги правя още два пъти, сигурно. О, двето, здрасти, куцак. Куцака, дали е фейквал? Не знам. Добре, готов съм. Къде е тялото? На секюрити. Има два кила. Бях на ответо, Васил го видях как дойде и след това тръгнах нагоре, влезнах в секюрити, я гледам камерата и намерих това. Корпоратора, къде си? А, Фокс, ти ли оправи ток? Не, но знам точно кой е друг оператор. Така, аз имаме някакви съмнения. Чуй, Васе, искам да ти кажа нещо. Шортлинка беше на камери и ги гледаше, нали? Да, Шортлинка ги гледаше камери. Корпоратора беше с мен в електрика, аз се махнах, по-надолу видях Васил. Правеше някакъв таск, не съм сигурен кой е това таск, защото го нямах. Тук няма електрика, за какъв електрика го... А, да. Има електрика. Да, nevermind, чакай, че много малко и не го видях. Ти, Терек, имаш ли скан на Медбей? Не. Чакай, да вие, дали Терек сканва. През цялото време ли си сега? Фокс, ти що не дойде да се сканнеш, нали? Каза, че имаш скан. Ама тук отидох, корпоратора правеше някакъв тоск, никой не дойде с мене към Медбей и затова си тръгна. Аз дойдох с теб, ти си тръгна! Ти отиде към ракетата. Не, да, ама аз я направих за секунди. И после нямаше. Те изключиха светлините и аз се махнах. И аз не съм ти видял. Не исках да стоя там. Иначе сега ако искате, защото. Чакай, кога като изключиха светлините? А, позито в security ли къде? Само да ти кажа, изключиха. Хора. Корпоратор ли каза, че е правил жички в електрика, бе? Защото там няма жички. Здравей, Алекс. Защо си гол? В този студен зимен ден. Ел Чулефна. Той не е бил. Защо всъщност? Защото е задължителен на 6 човека. Защото може да не е бил корпоратора. Знам един човек, който съм сигурен, че не е. Чакай, къде беше тялото миналия раунд? Уш на security. На security уш. Да. Вака, може да си кажеш пата миналия раунд? Шортлинг. Значи миналия раунд не мога да кажа точно какво правих, ама със сигурност не съм бил в лявата част, брат. Бях в дясната, правих едни жички горе под Медбей, където е. Слизах долу в коридора и тръгнах да правя нещо слабо, обаче видим. А преди това? Аз мога да ви кажа какво съм правил миналия. Защото този път беше точно когато аз ти го казах, а ти дойде отляво. Ами не знам, брат. Смисъл този път ти го знам, защото аз го видях, но преди това ти изникна от някъде, преди това имаше доста време. Еми не знам, наистина не съм аз, брат. Не мога че какво точно правиш. Чакайте малко. Тъп въпрос, ми е реален от Василет и с кого беше? С Терейка. Сам. Не, Терейка, Терейка ме видя на Медбея, че се скамбва. Половината, да, а после? Ти се скамбваше, не ми казах, че си слабил целия скам. Да, изхъби го и затова ти казах, че си идиот! Защото можеш да потвърдиш. Да, видях го там на скам. Не, трябваше на... Ами Фокс, тебе те нямаше! Еми те изгасиха светлите и аз се махнах. Ама те ги изгасиха, значи момента в който аз застанах на скана, тогава се изгасиха, да фак брат. Еми, смисъл значи, бяха включени. Да. Как, кога са ги изгасили? Или ти си ги изгасил? Чакай малко, къде е бил Кучака? Откъде раздам? Аз бях в О2 последно. И Васил дойде после, не ме видя. Да, Куцака беше наистина в О2 долу. Не мога да ви кажа, сега ще ви кажа какво правих миналия раунд. Значи бях, направих се даунлоада, който е в... В офис се водиш, нали? Да, в офис. Чакай, няма ли даунлоуд изобщо? Има, да.
Има дамо. Така, след това си направих градуси. Аз не помня. Камо от вето да си направя този таз, който е на дървото, където трябва да ги наредиш по... Къде трябва просто да ги наредиш, както ти е показано? Алекс, като да. Минали момент, последно като бяхме заедно, кой таск правиш там? Не знам. Това, да стрям. Стерноиди. Окей. Добре, аз гарвам, Алекс. Мога да гарантирам само за един цвет, но не искам да кажа, в който случай кажете, че сме ние два, така че няма да кажа. Да, ясно така. Аз също имам някакви съмнения, ама си мълча. Искате? Аз смятам, че можем да вотнем тук и знам точно кой. Кой? Ме, не знам, просто дайте руската рулетка. Не знам, знам точно. Мисля, че всички знаем кой трябва да вотнем. Кой? Да, я кази кой. Моля. Някой ще се разсърди. Я кази кой. Защото не знам за това, кажи кой. А чакай, само имам един последен въпрос. Да, сега ще го поздравя. След като си се махнал от Алекс, вие къде се разделихте? Аз стигах към Specimen Room. Направих си това с кристалите черепите, после направих това с... Добре, правим ли без да си казваме кой за какво е гласувал? Аз съм съгласен, защото знам точно кой да вотна и го вотнах. Много идея, брат. Ясно. Ако полисете малко, може... Бате да но не съм сбъркал! По-скрите специалика, явно. Не! Мисля, че Васил е мислил също, нали? Искате да кикнете мене или така, ле? Да, разбира се, някой ще... Чакай, никой не е казал кой за какво е гласувал! Еми, двама са гласували за мене. Откъде знаеш, че съм аз? Не знам, че си ти, казах, че двама са гласували за мене. Тия импостерите обаче не са се разбрали. И май са двама. Така. Трейк, моля те, не ме убивай. А, точно тука са. Бах ти късмета. Така. Окей. Аз съм готов с тасковете. Отивам да кемпя на security и да гледам. Така, бързо. Газ. Охо, спряха тока. Това трябва да е на електрикъл, нали? О, трейка. Трейка влиза. Коцака си тръгна. Интересно. Ванката и Коцака, здравейте. Окей, тялото е в отвен, нали? Не, искам да питам едно нещо. Да. Тялото е наистина в О2, обаче Ванката седеше на входа и нищо не правеше. Ванката... Камерите бяха включени заради това святам. И това се опитах да ви кажа още от миналия път. Ванката е, така ли? Да. О боже мой, вие сте нереални смутанец, честно ти казвам. Значи 4 рунда по 3 рунда по 3 стоях най-долу в дясно. Според мен, значи нелогично е Куцака да селфрепортне. Не виждам смисъл да го направи, когато... Не, ние гледахме камери с... Значи имам в момента единствените сами... Значи между селфрепорт и Ванката. Чакай. Къде е тялото, Куцака? Къде викаш, че е тялото? Току що ти влезе там, значи този, който стои на камера, може да ми бъде такова свидетел, че... Ти беше отвън, като репортнах. Този път човека, който беше на камера, може да ваучне за мене, защото аз не съм влизан навътре. Влязах точно за... Ама не гледах камерите точно! В смисъл, аз ги сменях! Ти беше отвън, като вече... Като влезнах на камерите, вие двамата влизахте вътре, тъй че не знам. Слушай. Да, значи ето врезе, тогава не може да се. Да, а ще обикаляше покрай хода. А защото камерата беше включена, аз исках да стоя там, за да може, ако нещо случайно стане, някой да ваучне за мен, защото не съм аз, брат. Заради това стоях на камери там долу и въртях наляво-дясно. Или си го убил и излезе си отпред и въртиш, докато чакаш коцака. Терек, ти какво прави? Жички, като ти влезе в Specimen Room, после се върнах, отидох долу, най-долу в ляв ъгъл, да си направя това с... Как беше това с... Като змията, къде трябва да отидеш до... Аха, да, сещам. После отидох към електрика. Те видях на камери. Аз мога да потвърдя за него и според мен това е self-report.
И аз така си мисля, защото... Или е селф репорт, или е Фокс, или Терейка. Ама Фокса ми квичи, че имал медбейс кан, така че... Вацей, искам да ти кажа това, което... Кво? Обясни ми как е селф репорт според тебе, искам да ти чуя мнението. Защото гледах камерите и Терейка наистина направи това по принцип. Добре, чуй, аз отчих и оправих лайт, след това отивам към О2-то и намирам трупа, брат. Как ще захворя? Тялото беше още отпреди... колко? 10-15 секунди. Аз го видях на Vitals, отидох на админ и беше в О2. Някой стоеше там, махна се малко преди двама от електрика да тръгнат натам. Махна се... Аз ти казвам, ванката е само това ще кажа. Няма кой друг. Селф репорт! Селф репорт! Селф репорт! Чакай малко, малко ще... Хора, няма как време, брат. Ванката. Това време, което аз... Не е ванката, защото нямам това време, брат, да вляза, да го убия и да изляза, брат. Нямам това време, за което, брат, аз... Ако цака, мислиш ли, че ще го убия пред тебе? Тялото е мъртво от 15 секунди. Ще го селф репортне. Ама слушай, брат. И най-малкото ще отивам сам да си оправям лайтс на всичкото отгоре. А, не, ти не оправи лайтс. Ако не, ванката... Правих аз лайтс, те... Защо изгонихте ванката? Защото е той. Фокс, не е той! Не е той, не е той. Не съм аз, бе, хора. Аз оправих лайтс, не че нещо, Василя, ти си... Значи или Фокс, или... Терейка. Всички са живи, здравей, Коце. Трейка или Фокса? Трейка? Само него го няма. Правете си тасковете! А всички ли духове си направили тасковете? Аз не съм направил. Да, аз съм готов. Мяри, изчезай, бе! Коце, не ме убивай. Ми, добре, тук е Терейка според мен. Някой да е. Терейка или Коцето. Щом Фокса не си е... Тук някакъв мина покрай мен. Тук някакъв мина покрай мен. В електрикъл има само един. И той изчезна. Я да видим дали е мъртъв. Не. Интересно. Всичко е бомба. Здравей, Коце! Ще си правите ли тасковете, моля? Отивам да направя последния. Чай, аз забрах, че не се мърда пътуй. Идиотто, 2 секунди ми оставаха. Ами, видях, че има тяло! Коцето! О, коцака е, да. Окей. Е... Тази първата игра, докато обработвах видеото, се усетих по колко по-добър начин можех да я изиграя, но бях толкова паниран, че просто не знаех какво да правя. Все пак се получи забавно, надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!